Друг човек, така? Ти ми кажеш, аз да снимам аз. И аз ще снимам. Снимай, на майка ми ще ми кажеш, си спира на майка ми. Гледай, тук има, виждаш ма, тук е боедисъл, има право да спира. Нито закон знаеш, нито правомощие имаш, ти не ще отиде в полицията. Тъй сериозно, ме арестуват ли? Какво ще направят? А ти не уважаваш закона, тъй ли? Ти ли си закона? Ти не си униформен, за да си закона. А да тебе униформата ти къде е, че викаш, сега ще видиш. Я кажи пред камерата ти, що заплашваш, какво ще да аз. Какво заплашваш? Ти мене. Да, вика, сега ще видиш. Ти каза ли ми, ай си? Я да видим, че всички ще видим в бабичка, не знам какво, не е световно неизвестно. Той ли беше? Кажи сега. Какво да ти кажа? Не си униформен. И ти също не си униформен. Я се живееш живота и не дей да се ядосваш с хората и да се караш и да пречиш на хората. Ти като си крива, не значи, че не сме ти криви. Не можеш да кажеш на хората къде я спират. Значи нямаш нито правомощия, нито си кат, нито нищо. Мога да извикам полицията в момента. Аз съм граждан. Има закон, нищо нямаш право. Ти разбираш, има закон. Кажи си. Нямам право. Имена едини веднага за сигнал. Веднага коя. Я да вървя, аз съм тебе да дойда къде живееш и къде влизаш. Спрял там и ще ме плаши мене с полиция. Ама мене ме плаши, защото не съм знаела закона, пък той бил полицай. Не съм казал, че съм полицай. А той каза. Има камера, има записи. Казах, че извикам полицията. Не за кой да извикам, ако аз съм полицай. Ти нещо. Ай, на ти си говори. А ти на какво ми говориш? Ти на какво ми говориш? Не вие говори. Сериозно, от кога бе? От кога бе? Аз по принцип си говоря на вие. Сериозно. Остави жената е човек. Знак капитанен си къв Цялата махлашка би, знаеш ли не? Да. Бакто от камалеца. За този човек, защото сега ще стават, ще видиш какво ще стане. Ама не знам капитанен.